Причината за протеста е сериозната разлика в условията за работа в сектор сигурност. Един от проблемите, който бе очертан в системата, е недокомплектът на кадри. Имало е и случаи на инциденти по време на конвой на задържани лица. Случай преди година, при което трябва да се пратят определен брой хора за конвоиране, пратени са по-малко поради недостиг. Случва се този инцидент, бягат задържани лица, след което колегите единия напуска, другия се разболява от стрес, от тревоги, просто защото и в крайна сметка правата на задържаните станаха много повече, отколкото нашите права. В Русе в съдебна охрана работят 29 души. Според протестиращите, тази бройка е недостатъчна за пълноценната работа на звеното. Колегите ходят на конвой, връщат се от конвой, тръгват на дела, особено когато беше потока с многото бежанци. Тогава става въпрос за много хора, трудно покриване. Точно това е предпоставка за случване на тези инциденти с избягали лица. Има и сериозно текучество на хора, което допълнително усложнява работата. Като за тези години доста хора са напуснали, нови няма назначени. Долу-горе с около, може би, 30-35% са намалели хората в службата. Към момента полицейските служители получават по-високи възнаграждения от колегите си в съдебна охрана. Затова протестиращите искат заплатите им да бъдат поне изравнени. Посрещаме се нуждите, плащаме се сметките, плащаме се данъците в държавата, на държавата, на общината, купувам се учебници на детето и в крайна сметка до толкова. Протестиращите смятат, че исканията им са справедливи, тъй като тяхната работа е рискова. Те могат да ни обиждат, те могат да ни викат. Там изключително е деликатна темата. Изключително деликатно как се държим с тях, дали се го стиснал малко повече или разбирате ли, по никакъв начин не може да реагираш. Аз ще търпят. Ставала съм лично свидетел на задържани лица, които се държат страшно арогантно. Да не говорим, че оттам нататъка са се поддавали какви ли не жалби срещу колеги за непристойно държание, срещу задържаните лица, които няма нищо общо. Винаги имат нещо, от което да са недоволни и в крайна сметка ние като ги караме, като ги водим по дела, дори да са недоволни от съдебната система, си го изкарват на нас или в крайна сметка ние излизаме виновни, като хората, които са постоянно с тях. Очаква се служителите на съдебна охрана да излязат на 24 февруари на национален протест в София под надслов „Европа и за нас“.